Уважаеми сънародници, обръщам се само единствено към своите сънародници, защото всички в тази зала, независимо от временно дадените ни власт, постове и позиции, трябва да сме преди всичко едно – българи. Малцина от вас, уважаеми сънародници, упражниха задължителното си право, какъв оксиморон, на глас преди само 10 дни. Останалите 70% останахте вкъщи. Не намерихте време, но най-вече не намерихте мотивация да изберете някой от присъстващите в тази зала. Не видяхте достойни за своето доверие. Огромната част от българският народ открито заяви, че не се интересува кой управлява държавата, кой го представлява, кой е отговорен за настоящето и бъдещето на нацията и държавата. 70% от нашия народ избра да остане вкъщи в изборния ден и така на практика гласува вот на недоверие на собствената си държава. И ако в първите часове и дни това нас, малцината гласували, ни гневеше, скоро дойде ред на отчаянието. Защото за негласувалите няма значение кои са тук, в тази зала. От друга страна пък не бива да забравяме, че за мнозинството тук, в тази зала, има пък още по-малко значение кои са тези, които са им гласували този вот на недоверие. Уважаеми сънародници, те просто са ви благодарни. Защото с вашата пасивност вие ги бетонирате в меките столове, където удобно се разплули охранените си толовища. И така в този разлом между пасивни национални нихилисти и активни политически илюзионисти, остатъците от българската държавност пропадат все по-дълбоко. Илюзионистите не можем да ги разберем, но нихилистите все пак можем. Можем да разберем техния гняв, пасивност и желание да накажат всички политици, без изключение. Разбираме ги, защото познаваме дълбоко вкоренение в нашата българска народопсихология принцип, че всички са маскари. Ето защо днес трябва да сме смирени, ето защо днес аз съм смирен. Защото вярвам в думите, които съм изричал не веднъж и които заедно с всички останали тук 240 народни представители изрекох преди малко за пореден път. Във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Тогава и сега и аз и моите съмишленици от Възраждане се заклеваме всеки ден. И искаме възмездие за онези, които доведоха нашия народ до кома, до пълна, клинична и критична липса на интерес към бъдещето на страната ни. Управляващите предатели ни предаваха, предават ни и вероятно отново ще предават нашите надежди. Идеята за промяна отново ще бъде продадена за лични изгоди или просто от глупост. Медиите отново ще пишат и казват онова, което им се нарежда нощем, и на тайни, почти гангстерски срещи. Телевизиите механично ще съобщават каквото трябва в транса на отдавна предал се слуга. Нашите сънародници от родените български мюсюлмани отново ще гласуват под команда и на екскурзия, защото остатъчната българска държава отдавна ги е харизала в робство на ДПС и не си прави труда дори да ги излъжа, че са свободни хора. Ненаказаните престъпници отново ще купуват скъпите си костюми, по които ще ги посрещат в кое да е посолство, а главите им ще са преклонени, както на излизане, както на влизане, така и на излизане. Родителите ни ще продължават да броят стотинките до следващата си унизително ниска пенсия. Децата ни отново ще избират да заминават далеч, където и да е, само да не е тук, защото тук те вярват, че нямат бъдеще. А ние, които не сме се отказали да се борим за България, ще регистрираме отново и отново симптомите на предстоящата смърт на българската нация. Освен ако не се събудим сега, българският народ удари звучен шамар на своя така наречен политически елит, шамар, който дълго трябва да кънти и най-вече в празните глави в част от тази зала. Голямата, не, извинявайте, огромната част от нашия народ откровенно презира и искрено ненавижда хората в парламента. Смята ги за крадци, лъжци или откровенни глупаци. Поради тази причина, въпреки че държавата ни умира буквално пред очите ни, в ръцете ни, 70% от нашите сънародници не са впечатлени от това. На 20% пък дори им харесва. И едва 10% са тези, които се борим за оцеляването на нацията. Просто 2/3 от нашият народ постави грешен знак на равенство между елит и държава и така, мислейки, че наказва така наречения елит, на практика убива собственото си чедо, българската държава. Защото България, нашия дом, нашата национална държава, рожба на българската воля за собствен държавен живот.
Ето защо сме длъжни да спечелим отново народа ни. Длъжни сме да направим всичко за всички, без изключение наши сънародници. Защото те все още търсят смисъл да подкрепят и да гласуват доверие на своите избраници. Нека им го дадем. Дори в този доста екзотичен и съвсем непредставителен състав на парламента ни, наивно вярвам, че това е възможно. В крайна сметка, не е толкова сложно да се сложи край на корупцията. Още колко пачки, имоти, автомобили и метреси са нужни на корупционерите. Нима зависимостта и тупането по гърба от чужди политици и посланици е по-важно от независимостта на България. Нима категоричната позиция в защита на националните ни граници и суверенитет няма да стои по-добре в сега постните ви политически биографии. Можем да спрем да се кланяме на този и онзи, защото само гордо изправеният човек и нация заслужават и получават уважение. Уважение, което всички българи искат да получим. Нима онова купено с откраднатите пари за здравеопазване струва повечето от здравето и живота на българите. Можем да спрем кражбите. Можем да си върнем добрите специалисти. Можем да модернизираме системата. Нима образованието, което беше стожера на нашето общество и негов гръбнак векове наред, не е по-важно от неграмотните избиратели, готови да се продадат за малко храна и някой лев? Можем да запазим традициите на българското образование и да развием нови, още по-добри. Ние, българите, заслужаваме честно, достойно и ефективно управление, а не този буламач от фалшива експертиза и загриженост, който ни се поднася през всеки няколко месеца. И в това Народно събрание, както и в предишните възраждане, няма да спре да защитава България, българите и българските национални интереси. И ще го правим не само тук, но извън парламента и навсякъде, където е необходимо. Независимо от нихилизма, независимо от апатията, независимо от глупостта. Правим го и няма да спираме да го правим поради една много проста причина. Ние друг народ нямаме, ние друга родина нямаме. Добър, лош, нашият народ е нашето семейство. И ние няма да го предадем никога. Ако трябва, ще се бием, ако трябва, ще умрем за него. Защото, както е казал великият български поет Никола Вапцаров, в бурята ще бъдем пак с теб, народе мой, защото те обичахме. Да живее България!